У нас празник и протест. Днес е денят на българската полиция. Недоволството на редовите служители от МВР срещу пенсионната реформа продължава. Как полицаите посрещнаха своя празник и има ли надежда за компромис в спора за пенсионната възраст, ще разберем сега от Десислава Георгиева. Здравейте, намираме се пред палатковия лагер пред Народното събрание в столицата, който е тук от 12 юни, от когато синдикатите обявиха протестни действия. Зад мен виждате полицаи, които обаче не желаят да кажат какви са исканията им, тъй като чакат заседанието на управителния съвет на Синдикалната федерация, която да реши дали ще станем свидетели на най-големия протест. Срещу какво всъщност недоволстват полицаите? Срещу лошите условия на труд, които са като тези, които виждате тук в палатката им, както и срещу пенсионната реформа. По-рано днес главният секретар на МВР, комисар Георги Костов, каза, че подкрепя част от техните искания, но също така призова за смекчаване на тона и за отстъпки както от едната, така и от другата страна, за да се стигне до компромисно решение. Главният секретар на МВР коментира и последните две убийства и докъде е стигнало разследването по тях. До къде стигна разследването за Борисовата градина, че много въпроси има към вас, а ни притиска времето? Когато стане тежко престъпление, обществените очаквания към дейността на МВР са изключително големи. Напоследък дори се така наблюдава една нова тенденция, очаква се и онлайн разследване с участие на електронните медии. Искам така да ви кажа, че това няма как да се случи с средствата и способите и оперативно-издирвателните техники, с които ние разполагаме. Има определени насоки относно евентуален извършител на престъплението с цел установяването му и локализирането му са привлечени множество партньорски служби от Европа и други континенти. Ще искат ли оставката на вътрешния министър Румяна Бъчварова и какви ще са протестните им действия по-нататък, ще ви разкажем в централната емисия новини на Нова телевизия, когато управителният съвет на Синдикалната федерация трябва вече да е взел решение. Десислава Георгиева за празника и протеста на полицията.